За 8 минути Общинският съвет на Казалнък на извънредно заседание обсъди две точки. Едната е стартиране на процедура за обществена поръчка за избор на банка, която ще даде най-добри условия за кредит в размер на 4 милиона лева. Парите са нужни на община Казалнък, за да плати сумата от 3 милиона и 300 хиляди лева на строзгорската фирма Тракия Трейд, след като съдът обяви за нестожен договор за строеж на 7-етажна сграда в центъра на Казалък, договор от 2007 година. Условията, които съветниците одобриха за избор на банка за предоставане на кредит на община Казанлък, са изплащане на сумата в рамките на 72 месеца с една година гратисен период. По време на заседанието бе прегласувано и върнато решение от бивша областен управител на Стара Загора Живка Каладжова относно промяна в наредбата, регламентираща таксите в детските заведения в община Казанлък. Решението е свързано с доплащане на 1 лев и 80 стотинки на дете за всеки присъствен ден в забавашницата. За въвеждането на доплащането гласуваха 20 съветника, двама се въздържаха. Бившият кмет Стефан Дамянов и бившият заместник областен управител Румяна Друмева. Единственият съветник, който гласува против, П. Адвокат Красимира Горонска